Нито съм поставила темата за процедурни правила за Конституционен съд, нито съм настоявала да бъде избрана за Конституционен съд, включително на коалиционни съвети. Не сме разговаряли въобще за избора на Конституционен съдия. За други органи сме разговаряли, но за Конституционен съд въпросът не е поставен. Толкова по тази тема, така че виждам, че е непочтено, некоректно. Чух от Христо Иванов грозни думи, обидни думи, думи, които не могат да бъдат изговорени от политик от неговата класа. Затова не искам, защото аз мога да говоря срещу него много, мога да се върна 2015 година и да говоря много срещу неговата съдебна реформа, дори с факти. Но няма да го направя, защото смятам, че човек трябва да има достоинство. За съжаление, той загуби това достоинство в моите очи. Вие ще бъдете следващия председател на Народното събрание? Не, няма да бъда аз на този етап. До момента казах току-що, до момента, в който не се успокои обстановката, не се седне, не се разговаря с всички групи и не се намери обединяващата фигура. Смятам, че председател на парламента трябва да е човек, за когото ще има съгласие от целият парламент. Защото дори да приемем който и да е кандидатът и който и да бъде избран, независимо от коя група, това значи той да влиза всеки ден и всеки ден трибуната да е обградена, всеки ден да виждаме това, което видяхме сутринта и всеки ден да има дюдюкания. Никой председател не го иска това и аз не знам кой колега би се нагърбил с тази работа и никой няма да иска да е в това положение да бъде унижаван всеки ден. Така че до този момент мисля, че има достатъчно време, 14 дни, дори в тези 14 дни да не можем да се разберем. Ще се разберем, когато можем. Има зам-председател, който поема председателските функции. Няма нищо страшно в това. Но няма нужда да се обстановката да бъде толкова натегната и няма нужда всичко да се прави на инат. Никога не сме го правили на инат, няма да го направим и сега. Има такъв народ, се разпада и все повече хора се отказват от партията. Очаквате ли още хора да напуснат да Има такъв народ? И в тази връзка само да допълня, откъде е най-големия натиск, продължава на промяната от Демократична България или вече са се включили така наречени дилъри на Тасуда и ОБСМ? Аз доколкото знам от премиера. Даже преди малко колега от нашите колеги показва SMS-и, които премиера е пращал в пленарна зала вчера. Няма да кажа кой колега, ако иска той ще ги извади. Не искам да коментирам повече. Натиска е огромен върху колегите. Затова беше това настояване за по-бързо гледане на вота на недоверие, защото натиска върху колегите наистина е неистов. Действа се върху психиката. Включително разбрах, че са пускани проверки срещу мен, срещу господин Каримански, да ни ровят в ДАНС, да търсят неща срещу нас. Явно търсят неща, с които да държат хората. Съжалявам, срещу мен няма какво да намерят, каквото и да търсят. Както и срещу останалите колеги, се надявам силно. Обидно е, грозно е, недостойно е и аз искам да попитам коя е мафията. Ако ние сме мафията, защо излязохме от властта? Защо излязохме от коалицията? Защо коалицията не ни изгони тя, а чакаше ние да си тръгнем? Каква е тая мафия, дето сама си тръгва? Нека да започнем да говорим с факти и доказателства. Нека да ви представя доказателствата за всичко това и тогава вече можем да говорим по друг начин. Но само с обидни квалификации, епитети, които се виждате по екраните ежедневно, аз съм спряла да гледам от миналата седмица телевизия, защото това, което виждаме, е отчайващо. А включително съм съгласна да седна с председателя на комисията по правни въпроси, още в момента извикайте го и да коментирам и закона за КОМПИ. Готова съм. С всеки един текст, който са внесли. А не предадохте ли избирателите си? Прави ли се опит за натиск? Не знам дали... Смятам, че не сме предали избирателите си, защото на срещите, на които ходим почти всяка седмица, избирателите казваха до кога ще търпите този кабинет. Силно се надявам да има нов... Даже колега Симеонов каза нещо друго, че срещу хора са разплакали пред него. Аз не знам Кирил Симеонов какви хора е срещнал, но ние бяхме с него във Варна преди 10 дена и хората казваха, че това управление трябва да спре. Кирил Симеонов е мой приятел, аз вярвам в него и смятам, че той ще остане в нашата парламентарна група. Това смятате ли, че ще си промени решението? Вчерашния протест, да, като... Чакайте малко, ще си промени ли решението, Кирил Симеонов? Вижте... Не според вас. Партията в Пловдив. Не мога да ви кажа, не знам кой се оттеглил, аз не съм член, знаете, на партията, така че не следя партийните структури толкова тясно. За това може да попитате партийното ръководство за тези въпроси. Ще се откаже от решението си да напусне Има такъв народ?
Не знам, това е негово лично мнение. Той изрази днес едно негово така усещане от вчера, негово състояние от вчера. Аз също смятах, че вчерашната точка не беше необходима, ако ме попитате лично. Даже аз самата бях една от тези, които бях против внасянето дори на тази оставка, защото смятах, че първо трябваше да мине вота и след това евентуално да се върви по етапния ред. Знаете, че когато се загуби мнозинството в един парламент, винаги се заминава председателя. Затова ви казах, най-неблагодарната позиция в държавата е на председател на парламента. Защото министър-председателя е едноличен, той действа еднолично, той събира министрите си и той действа по този начин. Докато председателят на парламента трябва да се съобразява ежедневно с 239 депутати. Това е истината. Така че това, което мога да кажа е, че господин Минчев беше едно прекрасно момче и смятам, че господин Минчев се отърва. И мога само да му завиждам. Съжалявате ли?